Килата беби. Заедно с Бруно, продуцента. Поздрави на Вацка и поздрави на всички българи, които са в Австрия. Ние се намираме тук за новото видео, майка, и благодаря за подкрепата на нашите нови и стари приятели. Баш може! Къде момчето е? Тук е хубава количка. Абе, дойдохме тук в един замък. Само не трябва преди клипа да излезе. Не. И една лелка. Викаме, момчета, тук имам 2 коли, които трябва да ги снимаме, защото сте готини. Да. Елате да се повози да пробвате мъче на... Колонките. Джоба съм, няма какво друго да правим, брат. Къде ли тази плочка беше откачила майка ти, бе, ба? Новата къща на килата. Сега просто само лека пробичка тук, ако му хареса за рождения ден. Те момичета го даеха, бе. Гледай ли съм